Здравейте, приятелчета! Днес се намираме в Швейцария на една много яка вия ферата, която се нарича Мюлен Гимелвалд. Надявам се да не усъкатих името. И в момента може да видите за какъв лифт става на въпрос и до къде се стига. Изтървахме току-що кабинката, която слезна и може би ще хванем тази нагоре. Като целта ни е да се покатерим ето там с лифтовото съоръжение. Може тук да видите по водопадче пада. Значи може би е 3 пъти по-високо от райското пръскало. Така. И не е най-забележителното, което видяхме за днес. Отсреща може да видите планината цялата в сняг. Ще направим една много яка вия ферата. Това нас коле, бе! Това нас коле. Какво правиш тук, бе? Вале! Ей, като виждате ли? Голяма е, навсякъде сме. Да, бе, голяма. Ей, тук момчетата къде ма забраха. Тия ме са поначекнем. Къде ма доведаха и аз тръгнах с... Викам, какво ще видим там, то бати гадното. Направо отврат. До тук щяха ми паднат зъбите на 16 места поне. И отиваме да се чекнем. Така че стойте на линия и гледайте какво следва. В момента се намираме вътре в лифт станцията. Искам само да видите за какво става въпрос. Това нещо е от светя и изкуствени са, но въпреки всичко няма база в сравнение с нашите лифт станции. И ето в момента си изтървах малко групата. Може да видите вън как работи лежето на лифта и за какво стана на въпрос. Това нещо прави ток. Само искам да обърнете да изглежда ток. Не, там пише, че прави колко ток прави. Явно още е рано и ми ще изчакаме. Така че чакаме си кабинката. Ето че тръгнахме нагоре. Това нещо се издига с задължителна скорост. Вече сме на повече от 50 метра от земята. Само искам да видите само входно е с народ. Моите хора са там отзад. Ама избягаха, защото тук малко се напълнихме с китайци. И зума. Сме на едва 30 метра от скалата. Буквално имах чувство, че в последния момент ще се забие в скалите и то точно така ще стане, между другото. Ето го, горния лифт тръгва да слиза. Ще сме над първия отвес. И сега само искам да видите за каква лифтова система става въпрос и за гледката, която ни се отвива отляво на върховете. Просто тия хора знаят как да правят лифтове, само това ще ви кажа. Значи тук тече някакво поче от някаква тръба, тук виличките. Искам да видите само алпийския стил на строене. И всъщност за точно 5 минути стигнахме до лифт станцията. И сега ще видим дали продължаваме нагоре или слизаме тук, защото честно казвам не съм 100% сигурен до къде трябва да се качим. Понеже не съм я правил още тази вия ферата, за първ път ми е. И приятелчета са по-запознати, но като гледам тук няма нищо вертикално и предполагам, че от тук просто ще минем на някакъв друг вариант. Или ще ходим, защото тук свършват нещата и трябва да слезем, така че останете на линия за след малко включване. Добре ли? Почти като малко ми прилича нещо между пилени, нищо общо. Ама слезнахме и в момента ще походим малко, да не е само возене на лифтове. Че не ми харесват, не че нещо, ама сега на Банско лифта
тия пасти да ядат швейцарците. А па на Боровец изобщо. Не мога го сравнявам за нищо. Българското все е по-хубаво. Само като им видите къщите, не мога ги стигнем до 2200 година. Видите, цветя навсякъде в тази планина. И... Ти индийци. Тихо сега. Много е красиво. Ето отсреща. А това знаем ли какво е всъщност отсреща, което се вижда? Аз не знам. Някакво връхче. Байван е човека. Байван е местния гид. Живее тук от 20. Живее тук от 20 години и сълта неделя си ходи до Пещера. Да не си избяга от корените. Его човек. Его! човек. Чули какво викам? Викам, 20 години живее тук и сълта неделя си ходи до Пещера, да не си избяга от корените. Не, шегата на страна. Много е хубаво тук. Возихме се на лифт срещу 12 франка, което е може би около 13-14 евро. Така че за 3-4 минути имам чувство. Повече време чакахме да тръгне, отколкото се возихме. Вижте само в орнаменти имат диви кози. Това са такива рамове. Не знам дали се вижда. Горе има ленови рога. Между другото, предната вече на рен без майтап беше се изпосъл като крава на пътя. Хубаво, че спряхме. Хайвана седи и си пасе. Пък ние се опитахме да го направим на колбаси. Ама, тук първата е истинска. Видите какви къщички има навсякъде и са на по 100 години сигурно. И... Оп, това е само за нас. За приятелчета планинари, да видите за какви обувки става въпрос. Само ще спра и ще ги снимам. Топ. И така, продължаваме към нашата дестинация, мили приятелчета. И след малко ще видите за Виа Фератата, за какво става на въпрос. Така че останете на линия и гледайте по-нататък във видеото, къде отиваме. Ни прикара през някакъв шорткът за Виа Фератата. Интересна е сцената. Вървим малко на пешком, защото тия хора са направили варианти за всичко. Тук няма, значи сме на тук. Ето тук почват въжетата. Пичове, елате да видите! Това отсреща на зъбеното се нарича Айгер. А този връх до него ще ви кажа малко по-късно. Защото в интерес на истината го имаше на магнитчетата и тук в град Мюрен си е доста известен, но един господ знае точно как се нарича. Това е връх Монч. Връх Монч или Мьонч. Така ли? Нещо варим на спаса на Няма нищо там по-нататък. Аз тук не виждам много смисъл да се вързваме. Все пак сме си наши хора. Все пак сме местни. Вижте само долината за какво става въпрос. Целта неделя се прибираме. Сълта неделя се прибираме, да. Сега след малко ще трябва да се закачим, другарчета. Тук му ще ни олекнат раниците. И тук ще направим една кратка пиш пауза, защото там нямаше къде. И да, принципно тук може да се закачим. По-скоро е тук на равното. Защото тук надолу не виждам на къде. Добре, връщаме се на... Има къде, бе? Явате тук, ако искате. Не се връщайте. Ние сме си пустиняци. Сега, не сме чак такива хлапета да не може да се вържим. И сега трябва да се снаражим, така че изчакайте да сложим успехите. Има някакви леки драми с Аба и трябва да са
Да, разминал съм ги. Еми, вързани сме. Сега ще се обвържем. Вземам мини банката отпред. Дай ми пред мен. Така. Закачени сме. Пуснахте ли? Тръгваме. Да, тук с толкова Много въжета. кофти свети, не мога да снимам всичките, мамо да. Тая борите оттам насам да снима. Защото аз тук точно срещу слънцето. И да пускам камерите. И да пускаме камерите и да почваме. Ай, така всичките. Действаме. Камерите пусна ли? Да. Вие какво виждам, че. Ми, Бога, ти пусна ли твоята? Пускам. Айде, старт. си дигна главата, за да виждам каквото е да било. Яко бе яде батерията обаче. 3 часа видео. Ей го, Айгер. Яката работа. Тая каска тежи 100 кила с тази камера. Сега вече тръгнахме. Горе! Вярно така да се ръгас. Сега. Тука. Тук вече почва интересната част. Да видите таковата за какво става въпрос. Хело! Боре, сега ще взимаш китай, Боре. Имаме си публика. Ох, с тази каска ми възникна един въпрос в главата. Какво става като ме засърби? Боре, тази ще води в Фукушима. За сега тук си е направо приятно слизането. Чакаме. Боби има някакви технически затруднения. Байване, Маля отгоре каква гадка се открива хора. байване, бе. Виж само какви стъпала са направили хората. Тук от... Виж какви въжета са, те въжета са чисто нови, човек. Да. Ако са в България, нали знаеш какви са? Разкъсани, напърцани. Всичко е новичко. Момчета и момичета. Пусни ти на борите, хайде да пусни някакъв на борите, това да се пусна. Кое? Не борите това го чакаме. Ейте какво Да, на какво стана, ма? Аз мога ли? Сега ще видим. Камерата ли? Не мига ли? Ей, тук е на площадката на това. Не мига. Изчакайте, че вие знаете Добре, какво бе, трябва да. да гледате, аз не му знам какво трябва да му прави камерата. Ей, тук е яла на това Боби, да. Значи неговото не работи. Виж пак байсен. Така в момента от приебаните. Дай ще рестартирам. Стойте тогава малко. Добре, бе. Да, му на пауза. И сте топ. Продължаваме. Малко оператора му стана лошо на камерата. Не на оператора. Това оператори да искат нашия. Оператори да искаш ние тук.
Не назеха Big Brother зад кадър. И сега се чекнем тук. Обаче интересно как се гънат стълбите. И въпреки, че си вързан, ако паднеш, пак се претрепеше. Ема не, защото той фератника ще закрепи, ама ти като се издялкаш два пъти в стената и си готов. Бати кефа. Момчетата от Beer Bastards, после като ме гледат, да почнат да пращат бира, защото ми е баси кефа, ама няма баси кефа бира тук, така че замислете се. Пия всичко, без тъмна бира. Горе направо пушек се дига. Така. Добре. Те ще не стрибарат най-вероятно. Идват хора, бе? Да. Има да заповяда, бе. То не е самота, защото де-факто много се играем. Ако искате да ги изчакаме. Защо? Искаш да ги пуснем ли? Ма нали ние сме си платили? Платихме ли си? Аз не разбрах. Много ясно. Какво ще ги чакаме, бе? С такива бастуни, бе? 3800, това височината ли е тук толкова? 1590. Аха, ами това какво е? Това са хора, бе. Маркус Гласар, примерно. Боре, ти пащаш ли имаме една приятели мои? Само вижте откъде се слиза, на къде се ходи. Гащи. Държат гащите. Гащите. Магнезик, взехме ли магнезик? Не. Аз нямам. Силвия Кацарова ма зарежда. Аз купи и друго. Приварени чимики малко. Приварени чимики малци, да, за стомаха, за всичко. Само дето простатата ме е алармира от него, ама. Обаче как искаш да ги чакам на тук, това ще няма пак. Трябва да се изчакам прозорно. Борето обаче мисли много стратегически, знаеш. Що? Да, винаги е един ход напред. Винаги е един ход напред. Той не е от тук, там какво момче. Той от там от тук. Мисли дали са закачали всички. Боре, ние това въжи, ако го скъсам и фиримата. Не сте ги дал най-добре. Ще случи същото с нас. Види нафиг излетя малката идея, бе. Юли си горе, там в планината, дето то среща земята. Пил ли си яден вода от реката, спал ли си меко долу до тревата. Какви си тия песни, момчета? Специално за Батнав. Специално? Къде се намерихме? Тук внимай си, че е малко голям прага. Малко отложгам. Малко са къси краката. А Иване, лизгавица ли се получи? Тук хората са ни оставили, даже и желязо, ако трябва да си набиваме допълнително. Да не пречим сега на ванката. Тук се получават едни такива части, където вижте как лъжето може да се заклини. И всъщност Yes, baby, yes. може да ви направи проблем.
Ръсме! Ой, оп, Маруся! Ръсме! Не пускай коня. Мале, ние в момента сме... Мисля, че... Бяхме там долу, където Да, бяхме там долу. Само, чайте да видя какво снимам. Внимавайте, че е малко мука и тази пътвата е хлаба. Бяхме там долу. Сега в момента ще завъртим покрай скалата и ще видите за какво става въпрос. Тук стълбичките стават малко неприятно. Газ след ба Иван. Гледаме да не щупим каската. Всъщност не камерата, защото вече трети обектив сменям. Учи с тако. Ето долу лифчето минава под нас. Ари, дай да тебе. Оп, закачихме се. Супер. Това, което ще да ви кажа, приятелчета, е, че стълбите, въпреки че са метални и съм 80 кг с барабар с раницата, много готино се клатят на места. Просто ще трябва да внимава. Скалите май по-добър, отколкото на стъпалата Ми, аз не съм ги тествал, но беше страх в интерес на истината, че да, има добро сцепление. Може би нагоре ще е една идея по-лесно, но... Момчетата идват, натискат. Момчетата идват, натискат. Даже и понеже бяхме много бавни, те скачиха още един път догоре и пак слезнаха. Не сме чували нищо лошо. Това последното момче. Ето тук. Една естествена пещеричка, която се е изваяла самата природа. Казах ви го вече. Айгер, това забравих пак нещо си. Мио, нещо си. Милмакс. Миомакс. Не били на промоция. Абе, каквото и да е, супер епично изглежда. Тук може да видите как се приплитат двете въжета. И пак тръгваме надолу. Скачат. Това е най-сериозният катерач, излезнал от пещера. Някога през годините. Школата на Лидъл. От школата на Лидъл. Горе на гласиката. Е, Давай! Вака, как беше видал? Видал, ги се назвал, а това било, бе. Винаги съм вас, бе. Било вече винаги до вас, бе. А Видал винаги до вас. Винаги до вас, да. Това е, че тия реклами са толкова повтарящи са, че в един момент после си го тананикаш. Ама това с колбасчика беше голяма работа. Аз като влезна и като мина покрай витрината и си пея. Нищо хората мислят, че трябва да си пие хапчета. Като влезна покрай витрината и си пея колбастик, не. И гледаш някакви лели мена. Само такива поглежда странно и вика, то пак е изтървал си пи хапчета. Така. Тук става малко интересно. Крачките са по-големи. Не е супер страшно. Ама като познавам какви хора има, дето на кончето вързани и невързани почват да риват и да се молят на Господ и да стават набожни. Не че нещо, ама на етапа на страна това би го минал и без бъже. Ама сега в случая искаме да сме по устав. Течката е доста по-приятна, сега ще няма камъни.
Тук има някакви табелки, дето не мога да разбера каквите. И за какво ги е. Кой ще кажете за долината? Така ли сте? По инструкция ли е така? По инструкция е. Ти не искаш да паднеш с мен ли? Трябва да си паднеш да винаги заедно ли? Чакай само секунда, че това нещо се разкачи. Хайде да е. Каквато е камера си вземеш, Се забива. сете шак май на него. Също А, не, е не го просто. спре. А? Не можеш да падне. Женци нямаш ли? Виждаш, каквато е камера си вземеш, Райчо ще търа пръста. Слънцето има долу. Трябва да минеш ето тук, където у нас. Той сме. Това е на сянка. Продължаваме. Сега тук има и такива части, дето малко трябва да се разкрачи човек. Да се приготви психически. Колата е там долу. Колата е там долу някъде. Даже от сега ви казвам, че може да се види. Ние на кой втория ред? ред? Бе? На втория ред. Червената Не. кола. Да, до камиона, вижда се. Виж камиончето бяло и синьо. Къде бяхме и къде отидохме? Хайде, ме кажи къде са вас тези си. Какво ще кажете? Е там долу ни е колата. А? Се вижда до едно от камионче спряна на втория ред. И сега сме на върха на света. А то после какво нагоре ли се качваме всъщност? Не излизаме долу по село и там хващаме лифт. Аха, Само еднопосочно се движи. разбрах сега схемата. То колко е като маршрут това? Дават го към 2 часа. 2 часа. Еми, за сега си е супер. И въздуха е хубав. Алпийски. После клипчетата ще ги направя на България си едно прескачане. Сега бяхме до сега да снимаме. Сега продължаваме. Така. Опа! Ай, направо ще се закачим и там. Защото ще ги спустим тия 5 метра. Да. За тия, които не разбрах какво стана, нулева гравитация. Там има един олей, през който евентуално, ако някой му съмре, може да проползи. Не сме точно тия желащи. Тия координати, в момента, в който човек един път ги закачи и вече не са нови. Тук доста трябва да приплетнем, за да не
Изделка на големи камъни. И пак ги изяхвахме. Тук сме. Не е най-приятното нещо ходенето с каска, ама пък поне циркът си ударя главата в камък. Тук ми замери се на овца. Не само навсякъде пещерички. Тук ми замери се на овца. Може? И то много хубаво си мириш. Усещате ли? Да. А? Ми... Усещате ли? Ето като не че усещате. Ето вътре, ако не се крие да спи овца една, дива коза една. Може и това не знам какво обаче. Това всичко от радонки тук, бе. А? Това всичко от радонки тук. Ей, пресни им. Казвам ти, мирише ми тук на овца. Това не беше готино. На дива коза. Италия, той се бие едно. Тук съм 100% убеден, че живее някакво такова животно. Вечерта обаче, не? Аз не е живот. Само на това. Имаме това там. Само как е това, че старото, ако постави тук в стои. Не само въжето, виж лопатки. И вече е отишъл на Пончо. На Пончо за скраб веднага отива това. видал. Кой каза, че го не? Къде? А? Стойката. Кое? Да, Стойката стойката на колелото. Монтажната. Как си ги знаеш? Аз спирам моите, защото няма много батерия. Ама не дали лампите са мен. Да. Лампите са свети. Това нещо пише. Ой, шушано. Тя видя. Може да видите там козичката. Лифта слиза. Сега ще мине точно над главите. Тук е един парапланерист. Козите пазят на 20 метра от наш човек. Това ще мине точно над главите ни. Буквално на 10 метра. Чакай сега да видим хората ще навидат между другото. И сега може да им махнем. Те не гледат. Те не гледат. Заминахме. Това беше. Лифта е топ. На финала сме, дами и господа. Остана ни Алпийския мост. Его нашия водач, Байван. Боби. Не е Ваклинов, ама по-добре се справя. Ма турбото. То закачаш ли си тук? Закачаш? Сега тук, като минем, там отсреща се вижда върха на лифта. И сега сме 4 без 20. Тръгнахме 1:15. Бе около 3 часа, ама с много почивки, с много хахо-хихи, кафета, сникърси и гледки. Така че абсолютно си заслужава шифератката. И за други работи има желание, ама не ги споделя. Намерихме там за едно място за полове. Тебе? Извинявайте, не се задържах да го кажа, ама Иска да му изплата моста. Нали така иска? малко рисково щеш да е там.
Трябва да се качи да почне Отдолу да има скача. няколко стотин метра отвес. И като цяло моста не се клати, освен ако нещо не играе вятър. Ама то пич определено е слаба ракия. Като го гледам, мацката му отпред вече го чака. Първи ли иска? Сега ще видим ние какво ще направим. Така. Сега. Не само да видим. И той вика, thank you. Е, така сме. Така ти казах, thank you. Да, не чуеш ли? Тръгваме. Сега, какво осигуряването е от едната страна, ама... Какво не е толкова зле. То беше голям страхли обаче. Не, че нещо, ама... Ей, че само какво става долу. След толкова са селфитата. Гасим телефона и си продължаваме по мостчето. В интерес на истината, си е супер заребен. Тук е на финала вече. Нашето приключение на VFR-тата. Бързо го минахме обаче. Не, става просто тук, защото това момче нещо се беше наплашил. Ух. Не. Последно закачване, откачване. Ама тегло от само от една страна, като не мога да се убедиш. Да. Докато му свикнеш. А! Его и край на фератата. Нещо такава въртичка са направили хората. Горе колко сняг има. Боби идва с булката от Бразилия. С булката от Бразилия ли идва? Ма за ръка ли са фанаха вече? Взеха са. Движат се. Нашия приятел си намери приятел. Мъжката любов ражда ни фаща, дами и господа. Не, шегуваме са. Момчето малко се изплаши. Просто го изчаква да закораж да не се обезкуражава в последния момент, защото на този мост наистина малко като се заклатиш и се усеща как под краката ти са все едно почвата става като плаващ пясък и все е малко плащо за хора, които имат такъв страх. На лифта още 10 метра и с това приключва нашата VFR-та за деня. Определено бих я минал малко по-сухо време, защото на 2-3 места имаше такива подхлъзвания и нали, фератниката държи, ама то е достатъчно да се удариш или дето се вика да си изкараш страха и не е много готино.
И само искам да видите къде излизаме. Естествено, там на флагчето с знамената. Нашия флаг го няма. Ама това не ни очудва. И така, това е за сега от нас. Продължаваме утре. Шварцмонч. Черния монах 40 метра. Те се заиграха там с скалите. Дима намериха една скаличка с лапи и взеха са катерата. Такова. Да си фанем буса, защото ще изтървем всичките магазини. Само искам да видите тук за какво става въпрос. Какво се открива. Селцето е култово. Уникална гледка. Показахме се на няколко километра от Брайтхорн. Тук е хостела. То трябва да проверим, между другото в хостела няма да е толкова скъпо. В смисъл ще е поносимо. А ние сме си за хостел. Там може да видите водопада къде тече. Прави пад може би от нещо порядка на 150-200 метра. Ако не и повече. Се разбива в скалите. Тъй че... Ай! Това е за сега, за днес от нас. Вече сме долу. Искам само да ви покажа къде бяхме пак. Защото гледката направо по зъби. Може да малко се повтарям, обаче е на такова водопад. Минахме през него. И в момента сме отново в долината. Другарчета. Оказва се, че отгоре ако се върви по билото, този лифт стига чак горе до 2970 метра. Само искам да се обърне към мене. Значи от 2970 метра може да вървите по билото, забележете, до Брайтхорн. Сега не съм сигурен, че няма да иска някаква екипировка, ама пък за какво сте дошли, ако нямате екипировка тук. Просто е невероятна природа и невероятно място за катерене и Виа Ферати. Искам само да видите и там водопадчето ната. Вижте къде пада водата. Какъв скок прави. Значи там е поне 100-200 метра. Това моето сега ще дам половинката от него. Дам половинката от него. Така че Мюрен, Мълчи, не може гълчи. върха до който стига е Шилдхорн. Мълчи, не може гълчи. И това е за сега от мен. Утре продължаваме. Ще се покачим до панорамната площадка до Монблан. И след това имаме още една Виа Ферата планувана. И ще видим докъде ще ни отведе късмета и парите. Така че останете на линия. Чао за сега. Истина, какви сме хубавци. След снощи свежарки. Изпихме всичкото вино, дето беше експортирано от Франция за другите страни. И сега отиваме там горе на това нещо, наречено Айгил дю Меди. Ето там на върха се качва лифта и от сега ви казвам, че е забележително още от тук, пък горе направо ще останем без очи. Ето е нашата точка за деня и сега като си фанем лифта ще се качим там горе. Вижте иглите. Просто колко от тук изглеждат малки, защото са на няколко километра. Но след малко, мили мои, както вика Емо Чолаков, ще се качим горе и каквото стане. Ще видим Алпите в целия им блясък. А после ще го едитнем. И така. То останете на линия, после за лифта да видите какви лифтове има тук. Аз смятам, че Юлен го правят по-добре, Бороспорт също, ама нали, това си е мое лично мнение. Да не обиждаме швейцарците и французите, че не могат да правят лифтове. Днес сме на Хелоуин, бе. Горе-долу.
То не лечи, защото няма хора. То не пречи. И без това може да се направим на маймуни. Вижте, на много места има такива цветенца, макар че са изкуствени, защото тук няма да... Да, тук сме като в капана, само че е малко по-голям във всички посоки. И от някъде ми личи на нещо вкусно. Irish coffee. Да. Irish coffee, вътре е 3 пръста ирландско уиски и малко кафе за цвят, да ни е удобно в 9 часа, че пием. Всичко диша спорт. Его един от любимите ни брандове, The North Face. Не е като да няма всичко. Чаквам си другарчетата. Обърнете внимание, работят до 9 за разлика от нашите пътно-инфраструктурни ремонти, които се правят и в делничните дни. Но хайде да не коментираме нашата мила родна Татковина. Тук хората бачкат да са готови за зимния сезон и да почнат да идват туристите и да им е хубаво. Така че след малко сме на лифта и продължаваме. 30 метра над морска височина ни качва на 3842 метра. Само искам да видите Шамони Мон Блан, Лагил дю Миди, Телеферик де Агил дю Миди, 3842 метра. Ето тук е при откриването 54-та година, когато е почнал лифта. Оригиналните кабинки може да видите, хората, които чакат на опашка, планинарите за какво става въпрос. Вижте как са изглеждали едно време изследователите с кирка на гърба. Това е бил Пикила, има няма 1,20 м. Оригинал. Как е изглеждал през 50-те години, хора. Ето тук как са строили горе заслони и забележителните снимки, които са фотографирани на това място. 3800 метра. Какво да кажа, добре ли? Тук малко бобърчета, как си цапкат. Това е много яко. Такава пръчковидна боболечка, която използва способа на мимикрията да се прикрива. И ето това е личето. Лифта удари в планината, гледайте въжетата за какво става въпрос. След това нещо ще ви запише. Да, ето тук е Алпийско. Вече мога да намеря някакви тъждествени прилики с пилен и с нищо друго. Всичко е лед. И сега ще видите къде как са надвиснали козирките. Ето това бялото тук е козирка. И ето това нещо, ето тук е страшно много ледена маса. Сега ще минем точно покрай него. Тук честно казвам не искам да съм като в Съпропокали, да. Че ще станем като снежни мамучи. Ето тук може да видите какви скални ръбчета има, навсякъде е супер яко. И най-вероятно има участъци, където се катерат хора. Просто изглежда брутално. Ето при трепеш нагоре не виждам проблем да се качиш, ама не е в този сняг. Ето го тук пред нас леда. Само искам да видите за какво става въпрос. Вече ще му дам малко единица. Това всичкото е лед. Това като тръгне и тут финито. Ето тук някакви съоръжения от лифта останали стари на по 1 милион години. Това нещо се засили и сме вече почти на върха. А тук просто е
Крал на кръста. А там вече има хора с ските. Ние там ще слизам ли? Бяхме взели седалките. Бяхме взели седалки, има то за какво се закачим. Има въже там. Ай, моля. Защо не ги взехме? Сега ще ни се смеят тук всички набори. Като се пуснем. Мале, сега ще видите за какво става въпрос. Вижте само. Праводница. Сега захождаме вече за края на лифта. Малко е по-бавничко вече, защото тук трябва да влезем в коловозчето. Малко се погушкахме и влезна 3842 метра. Добре дошли. 2800 положителен констрал. Направо вървим през скалата. Тъпото е, че не си взехме си взехме каските. Значи тук хората бачка долу. Да. Вляво, нагоре. А може ли там? Може навсякъде. Да, тук хората работят. Ето там може да видите къде се слиза. И се продължава. Там ли сме? Але Монблан. Не, отзад се вижда. Отзад се вижда. Добре, признавам си, че тук съм в небрано лозе. За сметка на това, то се разрива там. Чухте ли какво вика? Holy shit! Напълни гащите, момчета. Да, тук планината е определена лудница. Си вупле! Мона ами! Катерим се! Тук има въже за горната кула. Тук най-вероятно се вървиме по стълби и се скачиме там горе. След малко, чакайте, че това двоен зум, нещо за точка. Там горе отиваме след малко. А сега в момента се качим тук на тераската, за да видим панорамата. Чак мая, че не си взех седалката. Не, че сме си взели подходящите обувки. В смисъл с сравнително летните спортиви, които са на 2 дни. Сме, обаче можеше да се спуснем там поне по снежеца, да усети малко зима. А там това нещо, което прилича на облак, е само сняг. Ама ние там ще идем, бе. Ще идем ли? Да. Добре, окей, успокоих се. Ще идем там. Тук ще направим мега яките снимки. То си изтърва телефона. Ще шматка. Тук долу пичовите висят на въжета и пачкат. Малко жега. Малко е жега, ли? Къде Къде дойдохме, Там долу е Шамони. 2000 метра денивелация. Даже малко повече, ако трябва да сме честни. Към 3, защото сме на почти 4000 метра. В интерес на истината не се усеща трудно да се диша. Даже бих казал, че въздуха така леко те извисява, като се надишаш малко, че става световъртеж, обаче приятно, нали? Да. Не е зле. Значи не е толкова зле, толкова високата планина. Тук лятната тераска, лятото, седнеш да си изпиеш биричката или винцето на тази гледка и да няма вятър, ще е приказка.
Пием ли кафе сега или? За какво чакай, За аз какво за сме съм дошли? дошъл, бе, човек. Той тук иска на терасата, Аз даже за съм дошъл, си бе. изкара изпадрилите бермудите. Е така, влизаме за кафенце. Между другото, във френската част си взех долу кафе на лифта, защото го изчакахме 5 минути и кафето е 4 пъти по-евтино, отколкото Швейцария. Ама за сметка на това пък в Швейцария попаднахме в едно селце, където нямаше никакви хора и магазините работят на доверие. Оставяш си парички, 3 франка едно кафе, можеш с карта, можеш с кеш, пускаш в една кашчика или го чекираш с карта и си ти. И хората изобщо няма камери, няма нищо. И си викам на къла, маля, това ако беше в България, сигурно щяха да изкарат и дюшемето тук от магазина. Така че... изтребителите, да, е там отгоре. Сега ще ги видите къде прилитат. Те сега ще завият насам. Да, Ще направя сега едно количко на това. е там долу, в момента има един младеж, който е на скалите се е покатерил. Да, и сега ще ги видим, еги. Оп! Минават изтребители. 2. Голяма работа са французите. Няма да ви казвам, приятелчета, колко хеликоптера вчера се дигнаха над планината. Видяхме чисто спасителен хеликоптер и поне 2-3 пъти летя. Сега надявам се, нали, да не е имало някакви спешни случаи, просто да си правили някакви рутинни полети, ама в крайна сметка хората са тук и бачкат. В момента в лифта догоре имаше планинска полиция, забележете. Двама французи облечени, все едно че катерат 6-7 хиляди метра с якенцата, пише си отзад на гърба планинска полиция, сертифициран гид и отиваха да, не знам дали ще гледат, ще катерат, но бяха с туристи. И така. Гледайте сега за какво става въпрос и от тук отгоре. Баш от върха. И обръщаме поглед към кулата. И долу към равнината. А ето тук може да видите върховете. Ле Червин 4478, Гран Комбин, Елгил де Телерев или Талефре, не знам, Бланшет, Триолет, усъкти ги половината, Егил Дюжардин и Егил Верти се виждат. И то всъщност, ето ги там отпред, аз ги разпознавам, нали, в момента. Лявото нещо, само искам да го гледам. Дюверте, до него Дюжардин, ръбчето, което е под него. Ето този гребен, който прилича малко на... прилича на петлите, но това е Лес Дротес или Дройтес. И сега ще ви кажа всъщност. Ето това нещо е там, е Егил Дио Тролет, който е в далечината. Дютролет. И тук отзад мисля, че няма как да... не, глупости, ето го, Гранд Комбин е отзад. Ето това нещо, което е най-в далечината е голям комбин 4300 метра, а зад него ръба, който се вижда, е червена. Ето го, далечината, ето там се вижда. Поне аз го виждам с очи. Сега ще ви зумна из камерата да видите за какво става въпрос. Но просто гледката е абсолютно спираща дъха. Здравейте! Днес се насочваме към една още по-тегава Виа Ферата. А именно Виа Ферата Корала. Намира се на около 50 км от Шамони, което за нас е супер,
защото за Виа Фератата в Мюрен въртяхме около 200 км в посока, което за деня не беше много готино, просто защото не можахме да се разходим много в Мюрен, а там си е готинко горе на платото. И сега в момента може да видите другарчета как вървят пред мен и захождаме с бодра стъпка към началото на фератата. Така, готови сме за потегляне. Ено, така стигали. А се вода. Не се карай, тук няма. Да. Не се карай. Момчета, тръгвам лекичко. Горе. Ти ни питаш, да не се презентите. Ги подпиташ, я? Искам да ви кажа, че стълбите тук обаче са чистак бърсак. Ето тук става готино. Ето тук почва играта. Оба! Дишайте от гледката, аз черпя. Гледайте какво става.
Я гледай насам. А те. Така. И сега се махам. Така. Сега. Към някакви по-добри участъци. Оба. Вау. Тази за мен е по-готина. Вау, тук е много топ. Тук е много топ. А ние сега всъщност дойдохме... Откъде дойдохме? Пали умайка. И аз не мога да се ориентирам. Сега свърши равното. Пак нагоре. Гледайте какво става. Цък. О, кука. Втора карабина. Винаги ги кръстосвам да не са в една посока. Тук работата е... Взехме ли памперси? Тук си има някакъв елемент такъв леко на откатерване. На чекнини. Като на зала. О! Так. Между другото, няма сега как да ме гледате докато се катера. Гледате очите, ама гледайте сега какво става. Тук си е доста епично и си има наистина, както казах, някакъв елемент на катерене и такива захвати, където са на по-раздалечени места. И ето сега, примерно, тук използвам куката и ще се фана с 4 пръста. Вижте, искам да видите. И сега, тъй като от едното стъпало до другото е бая стъпка, стъпвам на клина, стъбалото и прехвърлям двете карабини и продължаваме нагоре. Така, камерата е така да може да гледате. Тук следва още една прехвърляне. И тук е едно нещо, което ми направи впечатление. Внимавате на такъв отвес като за кателите, защото вече втори път си ритам коляното и си боли. Защото това е чиста стомана. И най-интересното е, че всичко е чисто ново. Не знам кога са ги слагали, но всичко изглежда топ. И създава усещането за сигурност. Да не говорим, че вижте хората какви парапети са направили и просто има на места на самата скала, къде да се стъпи за по-голяма сигурност. Плюс това ние сега някъде ще се направим естествено маймуни и ще използваме осигуровките, за да виснем. Но искам да ви покажа какво сладурско стъпалче са сложили и даже бих се опитал, понеже съм доста напред пред томито. Свалям набързо ръкавичката и си изпраскаме едно селфи. Тук слагаме ръкавицата на скалата
Качваме осигуровката на телефона. Това се надяваме, че още снима. Сега ще видим. Идиш? Давай на се. Ида. Искате ли да? Давай, че спираш работния процес. Спирам ли? Да. Тръгвам. 2 секунди. Само. Така. Искам само да видиш как съм се подпрял. Скура. Скура! Вика да видиш, че съм се подпрял. Викам скура. Това да го шкартираш после. Да си културни. Това мига ли? Отгоре. Мога да видя от... Мига, бе. Добре. Записваме. Това беше важно. Така. Оба! Тук е доста по-топ от фератата онзи ден. Очи пълни, ръце също. Много се изкефим тук. Сега в момента не бих казал, че е някакво супер хард. И все пак каската доста ми помага, защото пак си ударих главата, защото не го мисля. О, първото мостче, дами и господа. Гледайте сега какво става. Идва мостче. Сега, ако искаш, елай тук да ги изчакаме, защото те трябва да минат. Allez. Exactement. Sur un pied, il le fait. Mais non, Félix. Non, ouais, ça va. Il va quand même glisser. Il me dit non alors que je dois me glisser. C'est quand t'as eu la vie. Je m'en branle, moi, de la vie. Да, изсмял да. Тук ли? Защото то трябваше да се качи на това. Беше за чудо. Не, ба. Чаквам го да се пусне и този водачен, защото той сега минава втория. Боре! Боре! Първата хуйня идва, Боре. То от твоите любимите. От любимите мощчета. О, там има по-гадно след моста.
Bien ouais, mec. Franchement, tu l'as fait comme un chef, hein. Voilà, super. Байбалай, спирай там да чакаш. Спирай там на широкото да чакаш. Той всяка тръгне пича ще се за става неговото такова. Ще го faire, го. О, Боби, това няма ти хареса да ти двамая. Ouais, de ouf. Той мина. Вот, виж кой. Кой? Това само се наложи. Не му хареса. Не. Не са ме изтървали ушката малък на глава, пък... Чакай сега, то между другото, това въже за тази работа. Да, така се живей. Да знаеш, че утре може да няма. Викам, така се живей, да знаеш, че утре може да няма. Ха-ха! Абе, бях това лято на един въжен парк. Ама... някакси... Друго е, къде знаеш отдолу, че има около 100 метра падане. Така. Сега това, което правя, е стъпвам точно по средата, където се събират предната част на подметката и задната част на петата. Тоест, точно в средата на обувката имам едно обособено място, където става за тази работа и буквално вървя като прима бъле елина. Сега може да ходите и така, ама не е много удобно, затова тъй като съм десничар, десния крак не е с външната част напред, левия е с вътрешната до следва. И сега ето тук момчетата, дето ги води французина, малко се затормозиха с закачането. Сега ще видим ние как сме. Едва малко разстояние. Така, сега трябва да се прехвърлям осигуровката, която е леко зад гърба. Така, откачаме, закачаме, качаме, закачаме. Надявам се да го виждате. И сега трябва тук да се стъпим на тази дъскичка и да внимаваме да не си разбием главата. Ох, това на Боби ще му хареса много. Да, тук определено си открих новата любов. И ето тук следващия секс. Понт. Да си.
видеоаси, не знам как е във френски. Хващам се за халката. Стъпвам на въжето. Тук е топ. Тук малко ще му е тегало на Боби, защото трябва много се сгъне отдолу. И почваме с паловата част. Се пускам левия кръг да води. И сега тук е друга технологията. Изпълням се, както виждате, на двете ръце и упражнявам напрежение между рамене и долна част на тялото, за да контролирам изпълнатостта на двете въжета. Тоест, ръцете ги бутам напред, долу съм го опънал като такива на лък, само че в посока към земята. Що го правя това? Нямам си на идея, но ви казвам, че... Малкото Микеле! Да. Тук ма базикат. А? По-хлабав е от вчерашния, да. Базикаме се, тук има един майтап. След това, дето го направих, не беше много окей. Затова ще стъпа още малко на въжето. Така, и тук вече стигнайки въжето. Набиране, слизане, оп, готови сме. Преминахме. Сега, или мои осигурени, вадим телефона да снимаме Томи Тигъра. Я гледам сам. Тегало е. Тук е тегало, да. Тук е тегало. Правда ли беше да го опишеш? Ти мина ли? Минал си. Минах. Минах и сега тръгвам. Само да... закача телефона. Че французите избегах. Така. Времето обаче се разваля оттатък. Дано ни дуе насам, че Анката иска да го снимаш, остане, че било много яко. чакай. Боре, любиш ли? Виж как се съсредоточил. Ниво пълни стон. Ниво пълни стон. Много е така по-дълго стъпава, аз така. Като миши стъпки е такива. Боби, гледай насам. Той така не смей майна. Топ. А там върви някакво друго отгоре, бе. Това горе накъде, че съм стъпнал много накриво крака ми. Идвам. Тръгвам де.
Така. Ма ти тук можеш да дойдеш, в смисъл. Да, това трябва да се дръпна. Тия пичови са 10 метра при нас, мен. Не, че нещо, ама тук се адреналин. А? Тегаво малко. Тегаво е, да. Интересна истината. Си е доста интересна. И на места човек увисва на ръце и на въже. Не изпитвам в момента нищо друго, освен страхопочитание към евентуалната и неизбежна смърт при евентуално падане. Естествено не сме дошли да се прибиваме. И няма да го правим. Но виждате ли как ги кръстосвам? След това ми го каза Байван. Не, че веки ще се отвори, ама да ни се налага. Пичове, до гредата сме. Айде да видим сега кой е слушал в часовете по цирково изкуство. Тук липсва стъпало обаче. И гледайте какво става сега. Хоп, стъпалци йог. Извинявам се, че използвам толкова цветен език. На мнение съм, че всички, които качват видеа, трябва да са естествени. Силно се надявам тия хора да са естествени, макар че има няколко девойки, които в момента се подвизават в YouTube пространството и са ми малко лигави, често казвам. Но може пък и да са такива сега все пак. Девойките са по-нежни от нас. Може и просто аз да си мисля, че са лигави, те да са такива, така да се изразяват. И съвсем скоро имах така желанието да изгледам едно видео в YouTube. На един доста известен спортист, ще го нареча Пламен Петков. Момчето тренира наистина много, е наистина невероятен в нещата, които прави. Малко хора могат да го стигнат, но това, което не ми хареса, и не го казвам на заяждане в никакъв случай, защото имам страхотен респект към такива хора и още повече към него, макар че не го познавам, е, че направи едно гръмко изказване, че е най-добрият спортист в България и в нашата дисциплина, която е планинарството, предвид, че нито се състезава, нито прави нещо професионално, а всичко е за забавление и за самоизтъкване. Не съм съгласен с него. Но да, прав е, че никой не може да стъпи на малкия пред физическа подготовка, затова съм с две ръце. Сега, тук обаче не ми е ясно. Днешка робила на млади години. Днешка робила, да. И така, нищо лично към Пламен, някой ден не да направим един преход. Знам, че ще ми е тегло. Защото и аз мога да ходя много, ама той направо превърта играта. Но така или иначе, той това си е преценил, това прави. Респект и адмирации за желанието му.
И ние продължаваме да си гледаме фератата. И в нашата планичка. Сега тук бих казал, че по-лесничко на този етап, макар че по-лесното не видях. Стълби вече няма. Държим се само на хълки. Ще кажете, ако се уморите, да звъна на жената. Викам, кажете, ако се уморите, да звъна на жената. Non, non, il y a là, ça va être nickel. Non mais je suis pas très tendu. Peut-être la casquette tout à l'heure. Ah ouais. Non, pour tout. Ça du coup, je dois aller le soir. Non, ouais, ça... Je pense qu'on le remarquera assez vite. Ouais. Je commence à kiffer. Ouais, ouais. Dans les deux phases. Là, je suis désolé. En fait, Et après, les trucs qui sont suspendus et tout, ça passe quand même pas trop. en fait, t'es content de l'avoir fait après, c'est pas le truc du moment, mais moi non plus, c'est pas le truc du moment, mais c'est juste d'après, t'es content d'avoir fait ça. Ah, ça putain, prend. Надявам се, че виждате това цялото нещо. le vélo, c'est mort, c'est C'est comme dans Mélanie. Sauf que c'est un peu plus chaud. Tu peux prendre l'autre à peu près. Non, jamais dedans. Ah putain, merde, je me souvenais pas. Ah, t'as vu? Est-ce qu'au VH, ça passe par ici? Ouais, je vais faire un souvenir. On va les gars. Ah, c'est... Franchement, pour une première, ça... pour une première, c'est bien. C'est formateur. C'est bon, et voilà, hein. T'as passé le point. Hein. Ah, mais ouais, ah non, non, mais je te taraude. Искам само да видим колко ми е батерията на камерата. Има още. Агенчета. Il faut dans une position. Il est vraiment. Така. Мили мои. Тук банката дава някакви инструкции на Боби. Там причинено. Викам, банката дава някакви инструкции на Боби. Интересно дали има някакви такива по-гадни участия. Тук пак почваме нагоре. Надявам се да виждате всичко. Ще снимаме до край.
Или докато ни останем без втора батерия. Така. Закачихме се. Стопа 1, 2. Так. Все едно съм правен за тук, майка му стара. Толкова жив не съм се чувствал скоро време. Значи, мили мои, сега ви казвам, че следващата стъпка ще е катеренето за мен. Така не се издържа. Et là, on a passé les trucs et je dis, oula, ça va être sympa. Il y a 2-3 fois où je me suis dit, il a passé le truc, franchement. En vrai, c'était pas plus mal que tu sois derrière. Ouais, et que je Pas sois devant. Чекам другачето, защото Non, on allait se prendre la tête. погледното Bah, въже. t'aurais voulu l'aider, elle aurait pas accepté. Ouais. Ah, c'est bien. Je vais éviter de tomber parce que sinon tu me tombes dans la gueule. C'est vrai que c'est pas malin ce que je suis en train de faire. Ouais, j'étais un peu con par contre de montrer les carrières. Que si il tombe dans la gueule quoi. Ça va. T'as un petit bout, t'as un quart. Attendez, il y a personne. Сега, ако искаш, ето тук се обясни. Ще обясним. Не щеш? Я гледам сам. Много с нас. Нямам сила вече ти. Моля ли се? Не уморих се. Много ми тежат килата, човек, много кила качих пак. Трябва малко да ги сваля. И Килата пречиш много да знаеш. пречи. Той баща ми на времето беше много здрав и се си виках, нали, че винаги ще свежарка. Един път отидохме на една хижа и той мина 500 метра и вика, тята ти лут ли си? Вика, ще умра тук. Да. Когато ходят ми. Не, той много, не знам, от много време има много високо кръвно и... И при него си е голям мор. Така... Сега. Тук е добре. Хвърлям въжето. Цък. Цък. Към момчетата. Mais en fait, t'as pas le choix parce qu'en gros, là, tu vas arrêter. En vrai, oui. Là, tu vas arrêter comment? Et lui, tu droite. Hein? Интересна истината, Moi, je suis d'accord avec toi. Franchement, les micros, ça me fait скъпи приятели. Има някакъв елемент на лора, който в един момент се появява в мускулите. И предвид, че не вдигам тежести. И имам вече завидните 72 кг на гърба си. Казвам завидни, защото това е най-тежкото тегло, от как съм се родил. Освен едни кила, дето съм качил в корема, съм налял доста в краката и са. Искам и си така да мисля, че съм основно мускулези, защото съм станал доста по-здрав, колкото бях преди. И в момента имам много малко маршрути, които могат изпълно да ми натварят физиката.
Il y a le drapeau suisse là qui Ça при нас. Apparemment, c'est la La plus longue là. Hein? La plus longue. Ouais. Je sais pas où c'est, mais c'est dans les. Je crois que c'est dans à côté du. des cartes de notes. Ah putain, c'est celui-là. C'est pareil, oui. Les gars, il est midi 30. Bah, on va moi, essayer je te d'accélérer le un peu. Там горе, чак. Toujours dans la sécurité et on essaye de. Ето там. On essaye d'y aller quoi. За сега Allez, avance. спряме. Бих казал добре. Une fois qu'il est midi 30, ça joue. Non, midi 30, c'est continuer 13h et après descendre sinon. Faut juste que vous y allez un peu là. Сложам за секунда каската. Allez! Да може да включим батерията. Не мога да разбера. Аз ли нещо не е както по-скоро да. Така. Къската вече е закрепена. Почти. Ако се защипах нормално. Закачаме и раницата. Добре, да охраним достатъчно преминавате типове. Извинявайте, ако някой път си бръкам. По навик не обичам да повишавам тон. Това за мен не е нещо, което е необходимо да се прави в монолог, в диалог и в прочее. Обръщам внимание нагоре към скалата и продължаваме нагоре.
Признавам, че стана една идея по-интересно. Между другото, като няма такива обособени стълбички и човек трябва да използва въображението си. Идиш! Тук са сложили парапет да са хвани човек. Културна работа. А? Ако няма парапет, за къде се хваниш? Аде! Сега. Тук стъпалата са една идея под наклон. Човек трябва да преценява много внимателно стъпките. Защото ако виснем на фератник, няма да се получи готино. И, както се вика, може да ни докараме до социална пенсия. И тук имаме разливки обаче. Ими разливци, нали? Ей, тук някой е играл на судоко на скалата. Шегувам се, някой е писал сърчица. Je vais pas te mentir. Comme j'avais mes gants en plus avant, j'ai peut-être pas le temps. C'est pas que je t'aime pas les deux, hein. C'est pas que je t'aime pas, hein, mais... Ouais, non, il y a plus à baisser de voitures qui sont dessus, donc il faut quelque chose comme ça. Je vais te prendre un petit téléphone. Bon, merci. Non, mais non, merci. Тук вече става готино. А? Тръгваме нагоре. Жалко, че не е толкова много. Вижте сега стъпалото как е забито. Сега ще го ползваме или няма да го ползваме. Мисля, че се наложи. Тъпото на вертикалното е, че малко гъжето изпада и трябва непрекъснато да го опълваме. И сега тук в момента сме стъпали на пръщенца. Буквално. Видите. Стъпките стават по-широки, напъните малко по-сериозни, но нямаше напъни. Щяхме да правим в този живот.
Ще е много приятен и много лек. И това не е песимизъм, а чиста доза неподправен оптимизъм от моя страна, защото, както обичам да казвам, ако беше лесен, нямаше да ни е интересен живота. Това може да си го запишете, си го направите антенска, на каквото ви душа сака, защото за мен си е истината. Сега, тук има два варианта. Да направим батия разкрача. Да, не обичам да правя такива малки стъпки. Направихме батия разкрача. Сега тук ще помогнем с десния кръг. Так, тръг. Окей, кожето тръгна. Стъпка, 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 стъпка. Кокишка, стъпка, парапетче. Извинявай, че така ги наричам нещата по име, като за малки деца ми помага да се съсредоточа в маршрута. На мен самия това ми е втора биоферата в рамките на 3 дни и в живота. И се оказа, че много ме забавлява този спорт. Сега направих една лека грешка и се откачих. Коригирах се веднага и продължаваме нагоре. Така. Вижте тук какво става. Сега реално трябва да стигна чак до това стъпало. И добре, че скалата има такива издътини. И в същото време готови тигъра. Иде след мен. Тук трябва да стъпвам само на издътините, където са, защото другите места, каза колегата в магазина, може би с възпортива TX4 ще съм по-добре. Ама пуста мода е в планината. Харесаха ми жълтите. И си взех последния модел, който е малко по-скоро за сцепление на други повърхности, но не чак толкова добър на скали. Така или иначе, справят се обувките. Свикнах им вече, разтъпках ги. Не ми отбива, че от първите дни много ми сягаха на краката в интерес на истината. Това се усещаше като море. Да, естествено, че ще удари главата и камерата. Това е по-нормално. Сега, искам само да видите как съм се фанал. Накидка, предмишница. Закачаме се. Закачаме се. Стъпка. Стълба. Едно от нещата, които го прави това изключително интересно и взискателно, е именно факта, че трябва човек постоянно да сменя захвата и да откача и закача карабинерите, които изисква внимание и съсредоточеност както на главата, така и на цялото тяло. И точно тук си показваме, че сме най-приспособимия биологичен вид на планетата, защото изобщо не е работа тук и ние въпреки всичко се качваме
покоряваме себе си в процеса, което по мое мнение ни прави една смена идея по-смирени и добри като хора, защото си даваме сметка колко сме малки и незначителни всъщност на фона на планината, на фона на Вселената и така нататък и така нататък. Обземаме някакви екзистенциални мисли към момента. Тук нагоре надолу човек се зарадва, че върви само в една посока и трасето резко сменя посоката. Нещо, което ми направи впечатление. Много е фератнат на 2 дни. Веднага стане на гъс. Това е част от нещата. И затова е взет. За да се ползва. Déjà faire beaucoup de choses, genre là je me tiens même là, je vais beaucoup. On est dans l'influence, mais l'influence, Сега тук малко не ви говоря, защото няма нещо, кой знае какво интересно за казване. Виждаме все по-висока гледка, все по-високо, извинявайте, гледката. И сега тук има един малко техничен момент. Хоп, напира съм. Толкова ми е жал за фератника, че дори да си измъкна ръцете няма да го скъсам. Не и днес. Така. Ох. Еднах си коленцето. Нищо ново.